не са на празник. Поклон пред тяхното дело. Искам с едноминутно мълчание да почетем всички, които са дали живота си за нашата свобода. Благодаря ви. Благодаря ви. Сега като на празник трябва да има хора, трябва да има ръченици. Вече тук зад мен са участниците от ансамбъл Искра. Аплодирайте ги. Те имат нужда от това. Давайте ръка, вие сте.